Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте предаването Нощ около езере. Искам ви кажа, че това е трепач, батка. Никакви коли вечерта. Чакай! Някакви рейсовци минават, ама... Сега сме в центъра на град Истанбул. Да. Тук в момента Както виждате- минават патруки, обаче една стени без. Както виждате, Сега ще слушаш предаването. ето го Ферарито, дето минава. Черно. Уверни от той игра, ела няма. Както ме виждате, аз съм тук в Истанбул. Не, това е батко ми, батка. Аз съм Иксо, дайте отново. Сега ще играем на бягане. Сега почваме бягане. Туни, готов ли си? Ай, Икско. Ето сега, дай. Вижте сега, моят приятел Тунига, батко. Това беше Тунига, толкова без пари. Пари в залата на Кържали. Аре, батка. Поздрави на Ангел. Довиждане на всички и Ангеле. Ние пак излезахме без тебе. Как ти нещо с Ангела? Той Ангеле, той беше, той го вика с себе, да, аз ще ме прави честика, майтат няма. Аре, ще видим в чистото. Ай, батка, чао. Оре. Без тебе сме много яко, брато, пикнутка. Той, къде е така, батка, ще ме сълзи, бе. Тук сме, мана, живеем си, готино, пушим тук. И що? Сия си крил трябва от Ангел, моля. Чак, Ангел, обари да не гледам чуто сега. Това е. Пуши начало, няма нищо. Ангеле, тук виж таки бабчета. Хапарица, няма да сламиш никога, пич. Ето го, поршето. Минава